какво става, хора? Какво става? Мен ли бе? Това е ревю на сървъра. Да. Отиваме на спаун. Фреса. Дай на спаун. Ще ми добавите ли фреса, бе? Отиваме на Warp Enchant. Да ви покажем. Ще ми добавите ли фреса? Сега от тук можете да купите 30 левел, XP 30 левел или 17 левел за 300, за 500. Тук може да енчантвате, а тук да си репвате айтемите. Не говорете едновременно. Отиваме Не на Warp. говорете едновременно, бе. Сега тук ставате свидетели на едно PvP, на което и аз ще изляза да помогна на нашия Сага Кил. Какво да бягам, бе? Аз имам 20 легенда. Байк тъпия вече. Чакай да си... Аз съм бия с ръчичка. Защо не си вземеш кита? Защо не си вземеш кит мембъра? Ще му добавите ли фреса на хомо? Сори. Ще пукна, бе, брат. То не, аз няма да пукна това. Давай да има фреса, бе. Не, то него не го показва и няма да може да се измъкнеш. А след... От него за SMS 240 можете да си купите Prot-Home, какъвто ние имаме. Аз се възползвах от промоцията и за 4,80 си купих Twister, вижте. И Protect Home. Хора, вие къде си? Ако вчера сте били тук и сте се възползвали. Сега отиваме на Warp House 2. Тя и другата е за 2,40, по-различна е. Страхотна е. Странно. Ето, но вратата може да се затваря. Не, тя само вратата. Там ще разберете различни неща за сървъра. Тук има. Може да си загубите 2 сърца. Смятам да си купя сърца, както си купих. Full Sword, бе. Full Enchant брадва. И Full Enchant кирка за по 1,20. Разбира се, аз ако мога ще си купя кирка, защото ми трябва силката за да взема един спаунър. Ще видите какво притежавам аз. Започваме от Protection 2, Unbreaking 2. Малко по-бавно, не мога да те чуят толкова. Майко, малко ще ги събдем.
като моя. Warp как? Така. Да, и който остане последен, печели допълнителни. Чакай, то долу има ли PvP? С ръчичка. Не с ръчичка просто, слез долу. Не, то няма PvP. Няма PvP. Следващия ларп е Nether. Да знаеш, сега ще имаш един малък фреймдроп. Ох, майко, как фреймдроп. След Bedrock е PvP, това всички го знаем. Много добре е направено, Евлоги го е строил. Warp, Rank. Айде, отивай да си да взимаш, бе. Отиваме на Warp Ranks. Ще му добавите ли фреса на холма, бе? Добре. И Випа има Випа е 1.20, има командите тъпа хере, бак, кидвип. О, това чест е нещо като бакпак. За първи път го виждам. Кит ютубър. Да получите ранка, трябва да снимате клип с поне 200 гледане и да имате поне 150 става. Който ни гледа, молим да се абонирате. Аз вече съм там. И от тук може да скупувате много неща, може и да продавате за пари. Ама по-добре не. Виж нагоре колко струва една, 7000. Кит ме бъде някакъв. О, аз имам кидвип. Чакай. Чакай, че това е меча, това е неговия меч. Ето ти меча. Оф, много си тъп. Ето ти меча, бе, у мен. Меча. Дай му меча, бе. Абе. Метна ми гладиатор меч. Аз съм фулстър. И съм с 22 легендарки. Аз ще ги продам. Жалко, че не мога. Абе, чакайте, томбулата, бе, у мен, томбулата. Томбулата ще бъде точно в този клип. Чакай. Томбулата ще се състои от един VIP сет, 2 легендарки, 32 бута от уенцата. Има VIP меч, който е шарп. Чакай. Има меч. Чакай малко, има меч шарп 3 бар 2, 8 обикновени златни и 32 лева. И томбулата ще се тегли на... Когато съберем 20 съба.